Аз съм Евгения Христова и в този урок ще засегна някои теми, свързани с функциите. Функциите са изключително обемиста тема и е трудно с познанията, които имаме в момента, да разберем всичко. Използвахме някои от готовите функции. Е възможно обаче с познанията, които имаме, да направим някои прости функции, за да усетим ползата от тях и някои особености също така свързани с тях. Функциите представляват блок от код, в който дадени техни аргументи се обработват. В резултат функцията прави нещо за нас, като например разпечатва някакъв текст, или функцията изчислява нещо за нас и ни връща тази стойност. Тук има един файл, в който са дадени три примерни функции, които ние ще използваме и ще опитаме сега, и които вие трябва да напишете също за себе си. И също така има и обяснения към тези функции вътре в самия файл, които също трябва да направите за домашно. Най-напред ще използваме функция, за да си разпечатим нещо, което разпечатвахме в предишен урок, а именно типа на променливата. Правейки печата на променливата, ние многократно повтаряхме един и същи код, а сега бихме могли да направим това с една функция, която само ще разпечати стойността на аргумента си и ще каже какъв е неговият тип. И така, тук в NetBeans аз се връщам към тази страница. Това е кода, самата функция. Просто ще я копирам, за да не губя време, а вие ще трябва да си я напишете. Ще използвам табулатор, за да не разваля тага pre. И ето е функцията. Мога да я извикам преди нейният код. Почвайки да я използвам, съобщавайки името й, PHP ще я намери, интерпретатора ще я намери по-надолу или по-нагоре в кода. Функциите започват с служебната дума function, следва името на функцията, с ниски тирета, ако има отделни думи. След това има кръгло отваряща и затваряща скоба, в която се намират аргументите на функцията. Може да има един, два или повече аргумента. Обикновено функциите имат фиксиран брой аргументи, но е възможен и случай, в който броят на аргументите може да бъде различен и за този обект аргументите на функцията може да се използва масив, за да бъдат достъпени всичките, колкото и да са те, и да бъдат евентуално после обработени. И така имам функция, която приема аргумент А и която печата стойността на този аргумент, на тази променлива, след което изпечатва с помощта на функцията getType. Ще си поставя едно break roll тук. Разпечатва типа на тази променлива. И така, тук ще си задам променлива txt равно на и надолу ще поискам showVar. NetBeans ми помага да намеря функцията. Ще си поискам функцията с аргумент txt. След което ще съхраня и ще отида да видя какво се случва в страницата. Променливата има съдържание аз съм Иван и има тип string. Сега ще сложа едно число $digit равно на 1, 2, 3 точка и запетая, след което ще извикам функцията. NetBeans отново се опитва да ми помогне. Digit и
Save. Когато я извикам, ето променливата има тип Double. Отново ще напомня това, което виждате на надпис отгоре. Функцията няма как да промени стойността на променливата txt или на digit. Променливата влиза тук като аргумент, бива обработвана и след като дойде края на функцията с кръглата скоба или евентуално с return, всичко се унищожава, за нас остава само резултата, който функцията е направила в случая разпечатването. Тук долу има втори вариант на функция с return. Аз ще я изкопирам ето тук в този код и ще избутам с табулатор, за да не разваля прето. В този случай функцията mySum взема два аргумента, образува тяхната сума и връща резултата. Ще задам аргументи, например променливата x равна на 100, променливата y равно на 80. Ще кажа show всъщност трябва да пиша вътре в кода Ctrl-X show var x y. Тук ми трябва точки запетая, след което ще взема променливата result, ще й присвоя стойността на функцията mySum от $x и $y и ще си разпечатам show result save. И така, една променлива 100, една 80, печатам си ги. На result присвоявам резултата от функцията mySum и печатам result. 180, резултата е 180. И в този случай няма как функцията mySum да промени някой от аргументите, защото след идването на return тези аргументи се изтриват от оперативната памет, резултата се прехвърля в result и ние получаваме само резултата, запомнен вече в тази променлива, но след като функцията е завършила работа, всичко е приключило. Има един особен начин на употреба на функциите, когато към аргументите добавим един амперсанд, с което обозначаваме, че ще ползваме указателя на аргумента. Т.е. функцията вече няма да работи с някаква променлива, която ще бъде унищожена след завършването, а в този случай функцията ще работи директно с нашата променлива и аз ще копирам тази функция тук, която се казва просто указател. Тя е само за тест, за проверка как работи този указател с амперсанд изписан. Ще изтрия този код. Ще изтрия този коментар тук. И така, тук ще си задам една променлива $t равно, например, на 2. След което ще присвоя на result указател от t.
поискам разпечатката на T и ще поискам разпечатката на result, ще поискам и разпечатката на T. Save. Второто е разпечатката на T. T. Save. T е 2. Да видим какво сега ще се случи. Refresh. Променливата result е 4, променливата T е 3. Какво се е случило? Променливата T, която беше 2, влиза тук, умножава се по 2 и се връща този резултат 2. Ето това е тук. Самата променлива T е станала 3, защото тук е инкрементирана, добавено е единица след като е тя използвана и тя става 3. Така че мога да дообясня това. Тук show bar result ще кажа T break row и тук ще кажа, че всъщност печатам result. И така, вземам T, изчислявам result, печатам T. Save. Result е 4, T е 3. Опитайте да направите тези функции в този файл по този или по друг начин. Може да опитате, разбира се, и с други аритметични действия, с друга разпечатка. Можете да се поровите в документацията на PHP. Тук има доста много различни неща за функции, които предстои да разгледаме също.